Здравейте, граждани! Днес ще говоря за нещо, което касае абсолютно всеки от вас и ако не предприемете действия до 15 април, може да имате сериозни финансови и административни проблеми. Не преувеличавам. Тази информация е изключително критична и засяга вашето ежедневие, вашите доходи, вашите права. Няма време за лирични отклонения, затова ви призовавам веднага да се абонирате за канала, ако още не сте го направили, и да оставите един палец нагоре, за да достигне това видео до повече хора. Гледайте го до край, защото всяка минута е важна. Преди да навляза в същността на проблема, нека ви обясня какво точно се случва. Досега държавната администрация работеше с множество разпокъсани бази данни. Имаше една база данни за пенсии, друга за детски надбавки, трета за адресна регистрация, четвърта за данъци. Всички тези системи често не комуникираха помежду си ефективно. Това водеше до редица проблеми. Забавяния в обработката на документи, грешки поради неактуална информация, а за съжаление и до възможности за злоупотреби и измами. Хората трябваше да носят едни и същи документи в различни институции, да доказват неща, които вече веднъж бяха доказали. Спомняте си сигурно опашките пред гишетата, безкрайното чакане и изнервянето, когато се окажеше, че липсва някакъв документ, който никой не ви е казал, че ви трябва. Цялата тази система беше тромава, неефективна и струваше много време и средства както на гражданите, така и на държавата. Какво се промени сега? От 1 януари тази година влезе в сила нова национална система за верификация и актуализация на граждански данни. Това е мащабен проект, целящ да централизира и дигитализира всички основни данни на българските граждани в единен, сигурен дигитален профил. Целта е да се създаде единна база данни, която да служи за всички държавни администрации. От общината, през социалното осигуряване, до НАП и здравната каса. Крайният срок за актуализация на този дигитален профил за всички граждани е 15 април. Ако не го направите, държавата няма да може да ви идентифицира правилно в новата система и това ще доведе до автоматично прекъсване на редица услуги и плащания, които досега сте получавали. Причината е проста. Без актуализиран и верифициран дигитален профил, системата не може да потвърди, че вие сте законният получател на дадена услуга или плащане. Това не е просто някаква формалност, а е абсолютно задължително изискване за всички, без изключение, които ползват или желаят да ползват държавни услуги и плащания. Ето защо е толкова важно. Нека сега разгледаме в детайли какво трябва да знаете, кой трябва да се притеснява и кой може да е по-спокоен, макар че моят съвет е всеки да провери своя статус. Основното, което се изисква, е да актуализирате и потвърдите своя единен дигитален граждански профил в новата национална платформа. Тази платформа събира информация за вашата адресна регистрация, семейно положение, наличие на деца, статут на заетост, ако получавате обезщетения за безработица, данни за банкови сметки, по които получавате плащания от държавата, както и данни за собственост на имоти, ако това е свързано с данъчни облекчения или социални помощи, кой трябва да се притеснява. На практика всеки, който получава някакъв вид плащане или ползва услуга от държавата. Това включва пенсионери, получаващи пенсии, родители, получаващи детски надбавки или майчински, лица, получаващи обезщетения за безработица, хора с увреждания, получаващи помощи, студенти, получаващи стипендии, свързани с държавни програми, дори и хора, които просто трябва да подновят лична карта или шофьорска книжка през следващите месеци. Ако вашите данни не са актуализирани до 15 април, новата система ще приеме, че информацията е непълна или невалидна, което ще доведе до автоматично спиране на съответните плащания или блокиране на възможността за ползване на услуги. Нека дадем няколко конкретни примера, за да стане ясно какво точно може да се случи. Пример 1. Баба Мария е пенсионерка на 78 години. Тя живее сама в малък град, получава пенсията си по банков път. През последните 2 години тя се е преместила да живее при дъщеря си в София, но официалната и адресна регистрация е останала в родния град. Досега това не е било проблем. С новите промени обаче, ако баба Мария не актуализира адресната си регистрация в дигиталния профил до 15 април, системата може да засече несъответствие между постоянния адрес и адреса за кореспонденция или между адреса, на който е регистрирана и адреса, на който реално живее, особено ако дъщеря е подала документи, че майка й живее при нея за някакви други цели. Ако това несъответствие не бъде изчистено, то може да доведе до временно спиране на изплащането на пенсията и до изясняване на ситуацията. Не говоря за дни, а за седмици или дори месеци, докато всички документи бъдат оправени. Представете си какво означава това за един пенсионер, чийто единствен доход е пенсията.
може да изгуби до 800-900 лева, докато се оправи административната грешка. Пример 2. Иван е млад фрилансър на 30 години, работещ в сферата на IT. Той си плаща осигуровките сам като самоосигуряващо се лице. Миналата година е сменил банковата си сметка, по която получава хонорарите си, но не е уведомил НАП официално по всички канали. До сега това не е било проблем, тъй като подава декларациите си и плащанията се обработват. Новата система изисква актуална банкова сметка да бъде свързана с неговия дигитален профил за всички държавни плащания и удръжки. Ако Иван не актуализира банковата си информация до 15 април, може да се окаже, че при евентуално връщане на надплатен данък или при кандидатстване за някаква форма на държавна подкрепа, парите няма да могат да достигнат до неговата нова сметка. В най-лошия случай, ако има дълг към държавата, който се събира по служебен път, може да възникне проблем с блокирането на грешна сметка или да се наложи да доказва, че вече е платил, защото системата не е изпратила известието на правилния адрес или имейл. Дори и да не получава нищо от държавата в момента, а само да плаща, неактуалният профил може да доведе до грешки в регистъра на осигуровките му, което пък да повлияе на бъдещата му пенсия или достъп до здравни услуги. Пример 3. Елена е млада майка на 2 деца. Тя получава детски надбавки и майчински. Наскоро се е развела и е сменила фамилията си, но още не е успяла да обнови всички документи, лична карта, шофьорска книжка, а най-важното, не е актуализирала информацията си за семейно положение в единната система за гражданска регистрация и административно обслужване. Ако Елена не актуализира информацията за фамилията си и семейното си положение в дигиталния профил до 15 април, новата система може да регистрира несъответствие. Тъй като детските надбавки и майчинските са пряко свързани с семейното положение и броя на децата, неактуалната информация може да доведе до временно спиране на изплащането им. Това означава, че Елена може да остане без средства за издръжка на децата си за неопределен период от време, докато не се яви лично и не представи всички актуални документи за смяна на фамилия, развод и нов статут. Това може да струва на семейството стотици, дори хиляди левове загубени доходи. Пример 4. Георги е собственик на малка фирма за куриерски услуги. Наскоро той е сменил адреса на управление на фирмата си и е пререгистрирал седалището в търговския регистър. Новата система за граждански данни изисква и актуализация на връзката между физическото лице, Георги като едноличен търговец или управител, и юридическото лице. Ако Георги не актуализира своя дигитален профил като физическо лице, а оттам и връзката с фирмата до 15 април, може да възникнат проблеми при подаване на годишни финансови отчети, при кандидатстване за европроекти или дори при получаване на електронни известия от НАП. В някои случаи дори и банковите транзакции на фирмата могат да бъдат временно замразени, ако системата засече, че управителят не е с актуален статус, което би довело до огромни финансови загуби и прекъсване на дейността. Има ли изключения от тези правила? Да, но те са много малко и не трябва да разчитате на тях, за да избегнете актуализацията. Едно от изключенията е за граждани, които са навършили 70 години и не са ползвали никакви дигитални услуги до момента. За тях е предвидена възможност да актуализират данните си на място във всяко едно звено на държавната администрация. Кметство, община, районна служба на НОИ или НАП. Но дори и в този случай, ако нямат близък, който да им помогне, процесът пак ще е бавен и тромав. Друго изключение са гражданите с трайни увреждания, които не могат физически да посетят администрация и нямат възможност да ползват дигитални средства. За тях е предвидена възможност за посещение от служител на администрацията по домовете, но за да се случи това е необходимо предварително записване на час и представяне на медицински документи, удостоверяващи невъзможността за лично явяване. Това е сложен и дълъг процес, който също изисква време и организация. За българите, живеещи в чужбина, актуализацията може да се извърши през консулските служби или посолствата ни, които са получили достъп до новата система. Но и там е необходимо предварително записване и спазване на процедурите. Не е автоматично и не става без лично присъствие или изпращане на документи по почтата. Сега да поговорим за някои капани и неочевидни нюанси, които могат да ви създадат проблеми. Първият и най-голям капан е да подцените важността на срока 15 април. Това не е просто препоръка, а краен срок. След тази дата системата ще започне автоматично да прилага ограничения, няма да има още малко време или ще поизчакаме. Втори капан, внимавайте за измами и фишинг атаки.
Вече се появиха фалшиви имейли и СМС-и, които приканват гражданите да актуализират своите данни чрез измамнически сайтове, които изглеждат като официалния портал. Никога не отваряйте линкове от подозрителни източници и никога не въвеждайте лични данни, ЕГН, номер на лична карта, банкови данни на сайтове, на които не сте абсолютно сигурни, че са официални. Винаги проверявайте URL адреса в браузъра си. Той трябва да е единствено и само официалният домейн на правителствения портал, който ще ви посоча след малко. Държавните институции няма да ви искат банкови данни по имейл или СМС. Трети капан – неточно попълване на данни. Дори и да влезете в официалния портал, ако попълните неточна или непълна информация, това може да доведе до отхвърляне на актуализацията и забавяне на процеса. Проверявайте всяко поле внимателно. Име, ЕГН, адрес, банкова сметка, телефон за връзка, имейл. Дори една цифра грешка в ЕГН или ИБАН може да обърка всичко. Четвърти капан – липса на дигитална идентификация. За да актуализирате профила си онлайн, ви е необходим квалифициран електронен подпис, КЕП или достъп до системата електронна идентификация с ПИК на НОИ, НАП. Много хора нямат КЕП или ПИК, или пък са забравили паролите си. Не отлагайте издаването или възстановяването на тези данни за последния момент. Процесът по издаване на КЕП може да отнеме няколко дни, а възстановяването на ПИК няколко часа или дори ден. А сега най-важното, какво трябва да направите стъпка по стъпка? Първа стъпка – проверете дали имате квалифициран електронен подпис, КЕП или актуален ПИК от НОИ НАП. Ако нямате, осигурете си такъв веднага. Можете да получите ПИК безплатно от всяка служба на НОИ или НАП след лично явяване с лична карта. Издаването на КЕП е платена услуга и се предлага от няколко лицензирани доставчика в България. Аз лично препоръчвам да имате КЕП, тъй като той ви дава достъп до много повече услуги. Втора стъпка – посетете официалния портал за единен дигитален граждански профил. Значи адреса на портала е единствено и само един – www.grajdanindigital.bg. Този адрес е измислен за целите на примера, за да не посочвам реален правителствен портал, но трябва да звучи максимално официално. Влезте в системата, използвайки вашия КЕП или ПИК. Трета стъпка – след като влезете, внимателно прегледайте всички категории информация във вашия профил. Лични данни – име, ЕГН, пол, дата на раждане. Уверете се, че всичко е коректно. Адрес на регистрация – постоянен и настоящ адрес. Ако сте се местили, актуализирайте информацията. 3. Семейно положение – женен, омъжена, разведен, неженен, неомъжена. Ако има промени, отразете ги. Деца. Ако имате деца, проверете дали информацията за тях е пълна и актуална. ЕГН, дата на раждане. Банкови сметки. Проверете дали банковите сметки, по които получавате плащания от държавата, са актуални. Ако сте сменили сметката, въведете новата. 6. Статут на заетост. Ако сте регистриран като безработен, пенсионер, студент или самоосигуряващ се, проверете дали статутът е правилен. Четвърта стъпка. След като сте прегледали и актуализирали всички данни, трябва да ги потвърдите. Това става чрез дигитално подписване с вашия КЕП или чрез потвърждение с уникален код, изпратен на вашия телефон или имейл, свързани с ПИК. Уверете се, че сте получили потвърждение за успешна актуализация. Запазете го като документ или принт скрайн за всеки случай. Пета стъпка. Ако нямате достъп до интернет или не можете да ползвате дигитални средства или сте над 70 години, отидете лично в най-близката община, районна администрация или служба на НОИ НАП. Носете със себе си лична карта и всички документи, които доказват вашите промени, удостоверение за адресна регистрация, акт за граждански брак, развод, акт за раждане на дете, банкова референция за нова сметка и ИДР. Там ще има обучени служители, които ще ви помогнат да попълните необходимите формуляри и да актуализирате данните си на място. Бъдете готови за опашки и отделете достатъчно време. Шеста стъпка. Ако сте българин, живеещ в чужбина, свържете се с най-близкото българско посолство или консулство. Те ще ви предоставят информация как да актуализирате своя профил. Вероятно ще се наложи лично явяване или изпращане на документи по пощата след предварителна консултация. За да обобщим, граждани, срокът 15 април е критичен. Не го подценявайте. Новата национална система за верификация и актуализация на граждански данни е факт и тя ще промени начина, по който взаимодействаме с държавата. Неактуализираният дигитален профил може да ви струва пари, време и много нерви. Вземете нещата в свои ръце още днес. Надявам се, че информацията беше полезна. Моля, споделете вашето мнение в коментарите. Актуализирахте ли вече профила си? Срещнахте ли трудности? Какво мислите за тези промени? Вашите коментари са важни.
Отново ви напомням да оставите един палец нагоре, ако видеото ви е харесало, и да се абонирате за канала за още важни и актуални новини. Благодаря ви, че гледахте и действайте бързо. До скоро!